Фредерик. Добре, ваше дами и господа, за много години. Най-накрая от нашето скромно изплутено екипче да сте живи и здрави. Миналата година не, но не знам. Миналата събота, приятели, я пропуснахме, тъй като на 2 януари пред камерата звучах все още така. Това е положението. То не е Коледа, то не е Нова година, то имедни дни. Да сте живи и здрави, повече навън, чипирани, вакцинирани, санирани. Важното е да сме живи и здрави. Желаем ви успешна година вече от сърце и ще се постараем да ви досаждаме всяка събота вечер до края на тая клета 2021 година, която стартира преди около седмица. Световният шампионат по пиене на алкохол, слава богу, позалезе. Вижда му се края. Сега е време за детокс и гледане на събота вечер с Митко Павлов. На здраве и благодаря, че сме заедно. Мили мои, много мислих как да ви поздравя за новата година, но някой вече го е направил и то много по-добре от мен. Здрасти! Това можеш и да съм аз, обаче охраната не ме пусна стоят. Сега някой от вас ще почнат. Това само в България може да се случи, това тук е само някой квартален. Не. Много ви моля, не бързите да оплювате родното, тъй като и чужденците не се представиха много по-добре по празниците. За сметка на това, полицията пък се представи чудесно. А именно, полиция, приятели, разгони кукери в разлог. Мили мое, били бой. В българския шоу-бизнес може да видите много, но явно това, което се случва в полицията, го надхвърля. Не остана нищо светло, приятели, не остана нищо свято на тая земя. Как ги разгонваш тия кукери, бе? С какво? На какво си играете? На злия дух и на лошата мечка? Въобще не искам и да задавам повече въпроси, тъй като мога и да получа отговор. Но ето и част от акцията, да не кажа направо акта на МВР. Нежна полиция на Жижина Макс, страстите на кукерски маскарад в Благоевград и подгря фантазиите на мачовците. А това са още скандални кадри от среднощните своеволия на кукери и полицаи. Гони ме, мамо! Малеле! Не всичко обаче е разгонване, момичета и момчета, тъй като много по-умни хора от нас са казали, че за каквото и да ви говорят, става въпрос за пари. Истината е, че на празника патрулиращите полицаи, освен в ролята си на пазители на реда, са били и сурвакари. Естествено, човек трябва да съчетава полезното с приятното. От прес-службата на пътна полиция обаче напомниха, че те пазят традициите на сурвакането през цялата година, като през останалото време сурвачката им изглежда така. Шау! Няма как. Знаете ли обаче каква е разликата между акция в разлог и акция в Перу? Показвам. Това са перуански полицаи, които се грижат за кожното настроение на престъпниците. Защото дори най-покварената душа милее за дядо Коледа. При тази акция обаче Белобрадия старец и джуджетата не са раздавали подаръци, а са ги прибирали. Кой какво е прибирал и кой какво е вадил, разбира се и от следващата новина, защото квартал Кючука, момичета и момчета, от Перу директно минаваме в Пловдив, усъмна сето тази обява. Цитирам. Стоян Киранчев има извънбрачна връзка, пишат си в месенджер и се срещат в парка всеки ден. Това, приятели, съобщение се е появило на различни локации в Пловдив, на различни дървета и фасади, но за сега не е ясно кой точно го е разлепил. Трудно е наистина да намериш думи след подобна новина. Годината е нова, но мъжете са си същите свине. Ще кажете голяма работа. Нали не се срещаш в някой крайпътен мотел? Може и да ме помислите за старомоден, но за мен емоционалната изневяра е много по-страшна. Ако не беше така, заповедта нямаше да гласи не пожелавай жената на ближния, а не консумирай жената на ближния. Ама не е така. Искам обаче да ви кажа, че никой не е застрахован в този живот. И в този град! Че няма да стане благороден Елен. Дори и миските. Виждате го и сами. Мис Баба Вселена, Дони Чачова, е хванала мъжа си, кмета на Стрелча, Стойно Чачов, в системни изневери.
Абе, Стрелче, те са си, те са кръски такова, с извинения. Стрелче, Палавград. В публичен статус във Фейсбук, мис Баба разказва, че за нея новата година започва с развод. Така, тази жена, която виждате на снимката, е мис Баба. Ето това е мис Баба. И е свободна, момчета. И от нея едва ли ще искате да ви плете чорапи, или пуловер, или да ви вари лютеница, а най-малкото ще искате да ви е баба и да имате кръвна връзка. Въпреки, че то не пречи. Но винаги сме твърдели, че любовта трябва да ни обединява, а не да ни разделя. Двама мъже са влюбени в една и съща жена. Не говорим за Шекспир. Не, напротив, те заживяха съвсем реално с нея. Двамата и тя. И какво се оказва? Светът, както пее Орлин Горанов, е за трима. Просто и ясно. Двама приятели от Бразилия. Дино се казва единия, Сао се казва другия. Срещнали 27-годишната Олга от Беларус в бар в Барселона. Тривиално, но не. Понеже и двамата я харесали, но не искали да си развалят приятелството, я поканили на среща. Тя приела естествено и от тогава тримата са заедно. Дори планират да имат деца. Щастливата семейна тройка в момента живее във Франция. Всичко е ясно, приятели. Ясно е кой ще изхвърля букуха, кой ще мие чини. Не е ясно обаче кой е бащата на детето. Но в днешно време не трябва да се държи на тия подробности. Извинявай. Плюс това в тъмното има ли някакво значение? Не. Ай да ви кажа честно, колко по-лесно се поддържа едно домакинство, ако сте трима пълнолетни. Първо, доходите са ви повече, процентно. Второ, повече хора гледате детето, защото вярвайте ми, 3 години без сън не е оферта. И трето, все един ще помни годишнината от сватба. Плюс това, шанса в такова съжителство да си виновен за абсолютно всичко рязко спада на 50%, а не на 100%, както в нашите връзки. Това, което със сигурност знаем за щастливото семейство е, че Олга е жена, която не страда от главоболие, поне така изглежда от снимката на двамата и партньори. Един от минусите в тая връзка е, че Олга е с две свекърви, но жената е от Беларус. Извинявай, тя избягва от Лукашенко. Това за нея две свекърви, това не е проблем. Уважаеми дами и господа, в България много хора са работили с устата и на повечето, доколкото чувам, им харесва да работят с устата, но за да работиш с устата си, ти трябва талант, а не всички могат. В момента повечето хора, които работят с устата, са от чалгата. Днес аз също ще направя нещо с устата, специално за вас, разбира се, да ви хареса. Дами и господа, посрещнете Иван Динев, устата! Добър вечер! Мерси! Добре дошъл! Добър вечер, господин Динев. Благодаря, господин Павлов. Благодаря за поканата. Моля ви. Аз много харесвам вашето шоу. Гледал съм го два пъти поне. Нали? Максимум. Да. Ние не няма какво да се обиждаме. То да. Си ти и още някакво човек. Но иначе бяхме така очудени от начало. Аз и моите близки от избора вие да бъдете водещи. То на съботно шоу. Как си? Аз се чувствам идеално. Супер. Супер. Много добре. Мина един страхотен имен ден, нали, с една незабравима година. Общо взето, дали са били добри или лоши времената, това няма никакво значение, защото това е времето, с което разполагаме. Важното ти как се чувстваш, дете ме напрекна? Между другото, в Уикипедия Иван Динев сте само двама. Ти и фигуриста. Да. Да. Което не е малко. Не е малко. Той, аз като живеех в студентски град, редовно го виждах. Аз се движах с 94-280, той с една тройка, няма да казвам каква кола. Спираш през зимния дворец, аз такова си махам и така. Това е мило било. Да, да. И за него, и за теб. Иначе, по принцип, много пъти си ми казвали дали имам някаква родствена връзка с брат Динев. Защото, нали, Иван Динев, там брат Динев, викам, за съжаление нямам. За мое съжаление, те не се тогава... вълнуват от този факт. Смисъл, аз ще да ти гостувам, а не ти на мен. Най-вероятно, ако това беше родствено. Как де? А защо устата, а не си остана Иван Рапа, както е било? Иван Чо Рапа. Иван Чо Рапа. Да, и го бъркаха с Иван Чо Рапа. Да, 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 Иван Чо Рапа с Иван Чо Рапа. И аз викам нещо по-така трябва. Устата. Устата. Това коя година се е сменил от много, Иван Чо Рапа? Много, да, това е 95-6-та. Уху. Да. Кажи речи 20-30 години. Ма от миналия век, да, такова. Ти си устата, има очите. Има, да. Неща. Имам устака. Сесеш ли се за ушите, носа? Имах такава група, уши носи гърло едно време. Като се съберете и става лицето. Не, сериозно. Имах
оркестър. Беше оркестър и ходихме и свирихме. Нали, лайв банда, нали, защото устата, коя да му е бандата. Беше много готино, да. Между другото, забелязвам съм, че сега в момента не, но преди в сценичното облекло на теб и на Евгения Минчев има жестока прилика. Това нарочно ли е търсено? Не. Значи, един собственик на клуб преди години ми казва, аз сега съм, между другото, виж колко обрано изглежда. Така, че си изключително минорен в момента. Да, единственото кисело нещо по мен е лимончетата. Да. Хубави са. Благодаря. Имате вкус. Благодаря ви. Тези, които не ме харесват. Кисела вкуса ми, моля ви. Един собственик на клуб, само да ти... Навиеш си, държим си тая линия? Не, нека на ти. Добре, на ти. Един собственик на клуб. Гледаме как се обличам. Така, още едно време, нали? Тук, розово сако, зелени панталони. Така, вика, добре, ще се обличаш така като папагал, защото не знам как ще харесат хората. Иначе. Стила, който винаги съм демонстрирал, не знам откъде дойде. Бали, лисиците по мен, бомбета, какво? Лисиците ли? Лисици, бомбета. Да. Еми, вече някак си по-така обрано, ли? Сега с лица да се разхождаш, някак си те чудят се за какво да... Аз това ще да кажа, не те ли подпука някой за тия лисици от WWF? Не, това е... И Бриджит Бардо ни е звъняла и тя. Там са мечки и кучета. Не, защото баща ми беше и е бил фен едно време. Викам, ще чакаме да звъне, той вика, Адано, ама не. Не ми обръм никакво внимание. А иначе, Куклорд Минчев... Ох, извинявайте, Лорд Минчев, защото, нали... Така, както и ден, с него... Титлите се бъркат. Титлите се бъркат. Те му викаха паркетен лъв, макар че за мен той е какъв паркетен лъв, той е балатон. Ако го опънеш както трябва първия път, след това дълго време можеш да го тъпчеш. Но се парзаля. Зависи с какви обувки си, ако си за 1800, не. Прав си. Да. Бил си шампион по брейк 90-те? Така е, да, това беше много отдавна. Бива ли те още? Много ми бива. Невероятен съм, честно ти казвам. По принцип сега какво? Да стане да потанцувам. Аз мога да ти направя нещо с ръка, гледай. Вижте камерата. Стига, бе, не се ли забравя? Не се забравя. Не. Е жесток. Не, имам много такова. Това са сега скоро Любо Нейков, защото правя един комеди спешъл и той вика, не мога да ти простя само за това, че не показваш как танцуваш. С какво занимаваш в момента вече абсолютно сериозно? Видях също си, че са стендъп комеди. Това е много неща. Аз се... Значи... След като, нали, се провали с музиката нещата. Не. Виж, има нещо друго. Те ми викат, защо не правиш нови песни? И аз си викам, значи той един артист трябва да, като му дойде времето, трябва да разбере, че не мога да гониш младите. И аз не мога да достигна техните темпове на развитие и тези техни иновативни идеи. Виждаш какво стана последната година. Криско направи дует с Галена, Папи Ханса, с Азис. И аз, откъде им хрумнаха тези идеи на тези хора, не знам. Ето, и аз за това викам, път чака да се насоча към едно сериозно изкуство, комедията, защото там поне да се смешник е комплимент, нали? Но не е лесно. Не е лесно, не е. Потикнаха ме там в YouTube, моите фенове пишат, то остата пълен смешник, той е пълен. Към, ето, прави са хората, харесат, що ме това, аз ще го направя. Иначе, виж, сериозно занимавам се като продуцент на... Занимавах се 2019-та. 2020 си почивах малко, викам, чака да поспра малко, да събера сили, но иначе имам такива готини шоу-програми. Като ти кажа шоу-програма, ти казвам нещо, което така ще се стори, че се шегувам, но наистина заедно с един мой приятел направихме нещо велико. В България докарахме най-голямото пиано в света. Това е 10 метра пиано, което хора свират с крака. Така, такива две шоа... А с крака? Защото е 10 метра пианото и клавишът му е толкова голям и толкова дълъг. Е, на земята ли стои? На земята, да. Той тежи около 1 тон и показахме го само в Пловдив в края на миналата година, на 2019, защото, нали, Европейска столица на културата. Грандоманска работа е това. А? Грандоманщина е това. Да, да, много. И става проблеми в детството. Да. Исках... Един тон пиано. Аз по принцип винаги свира на пиано. Аз на трезво не мога. Обаче на пиано, обаче направо се разпуквам там. Особено на един тон пиано. Да. На един тон пиано, да. Тън, тън, до, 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 до. Съвсем сериозно, това пиано има три такива шоа. Едното е в Германия, другото е в Италия, третото е нашето. Като той трябваше да бъде 2020
втората половина в Макао, в Китай. Обаче януари месец, като дойде и те викат, абе, вие не знаете какво се задава. Викам, то до България няма да дойде. Защото там спряха програмите още края на януари. Вие сте там в момента, разгаш? Не, не, сега в студентски град. Да. Сега в студентски град. Да. А ти правиш стендъп сега? Mm-hmm. Може ли да ни покажеш малко? Малко. Мерси. Мерси. Благодаря ви. Благодаря ви. Благодаря ви, дами и господа. Аз съм Иван Динев, устата, най-добрия рапър в България, като изключим всички останали, разбира се. През моята музикална кариера имам много дуети с Софи Маринова, Азиз, Тони Стораро, общо взето, като погледнете моето творчество, все едно правено по някаква циганска социална програма за интеграция в музиката. Това, което искам да споделя с вас, е новогодишния монолог от 30-та секунда, в която аз казвам, и сега идва след някакви броени минути нова година, дами и господа, като гръмнат фойерверките и всичко лошо ще изчезне вече. И ще се върнат тези важни, досадни неща отново в живота ни. Аз лично нямам нямам търпение да се върнат, знаете ли, кое е родителските срещи. Ама наживо. Пак да събираме пари за тебешири, които се трият с духане или портрети, картини в коридорите. Защото сега родителска среща в Viber е нещо съвсем различно. Там класната онзи ден вика, дайте да се направим една родителска среща на детето класната, не моята. И каза, дайте да се направим родителска среща, ма не включвайте децата, защото много пишат. И сме се събрали и те класните пишат здравейте. И отдолу се почва. Здравейте, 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 здравейте. Аз съм майката на Гошо, аз съм майката на... Аз съм чичото на Веско, бабата на Ани. Колеги, имате ли зимни гуми? Оттам деца, така, така, 26 деца са в клас, 72 човека сме в групата с родителска среща. Но накрая това беше една ползотворна родителска среща, защото единодушно решихме къде децата ще се преобличат по физическо до година. Като се върнат в училище. А ние таим такава надежда, защото като се отвори всичко и като се върнат в училище, ама аз на моята дъщеря ще натъпча всички учебници, тетрадки, ще изложа сандвич, ще изложа семейна снимка, въдица, чук, пирони, да знам, че до края на втория срок аз няма да я мисля. Да отива да се оправя. Защото жена ми има някакви нужди, и то спешни. Аз се дърпам по някой път, ама тя вика, ела, ела. Ела, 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 ела. Няма да нося аз сама турбите в мола, като пазарувам. А знаете ли как пазарува една жена? Жените как пазаруват? Забелязали ли сте как си слагат закачалката, как си слагат закачалката отпред с роклята и опъват десния крак? И викат, отива ли ми? И аз викам, добре, защо така? Така ли ходиш по улицата? Хората ще помислят за вакцинирана, бе. Не дей така. Обаче, оставете жена ми да знаете как пазарува Софи Маринова. С нея. И то не в мол. Тя на безмитната зона да знаете какво прави. Бяхме в Торонто на безмитната зона. Тя си брои бакшишите. Ние сме с таксито към... отиваме към летището. Тя си брои бакшишите от предишния ден. Вика, оставя тия пари, истински ли са? Викам, да, Софче, това са канадски долари. А канадските долари са полупрозрачни. Тя вика, какви долари? Нали, не сме... Канада не е ли Америка? Викам, ми не е. Еми, не е ли Унуи на Америка? Викам, кое е Унуи? Унуи. Унуи било щат. Викам, не бе. Канада е отделна държава. Даже ето, виж бе, виж знамето на летището. Бе, тя вика, той ли бе? Това ли е знамето, бе? Гад ти е знамето, червено от края по средата, шумка. Добре, че не пяхме в Япония. Там не знам какви асоциации ще се направи. Аз не ще съм бил в Япония, ма ще отида някой ден. Някой ден ще отида освен в Япония, след това в Китай. И ще го обиколя целия. И аха да видя някой гладен китаец да хапне нещо, което не знам какво е, ще му каже, де човече. Не предсаквай пак света. Не ни отнемай, молите се, важните, досадни неща в живота. Благодаря. Уважаеми,
Знам, че едва изчаках да свършат рекламите, за да продължим да ви забавляваме с устата. А що носиш само от кърпичка, не е вратовръзка? Смяташ ли, че това е Евгений пък, кой е на моето място, край човек? Просто... Не, той беше. Да? Беше ли? И не ми направи проблем. Не, ма така ли беше при него? Да. Явил се по този начин. Може би да си не си сменяш дрехите, шоуто... Няма пари. Шоу... Няма пари. Няма? Няма пари. Три ризи, пет сака. Толкова. А я и шоу... без вратовръзки. Души ме. Души ме, тук не мога. Добре. Имам проблем. Наистина. Да, да. Чисто човешка. Е, що ме така, нали? Какво е роуст? На английски, знаеш ли английски? Роуст, какво значи на английски? Мина, аз щом почвам, че не знам. Значи... Да, значи то вече свърши всичко, да. Да. Ами печене значи да те изпичат все едно. Аха. Да те изпичат, да те въртят на шиш. То, малко като избиване на комплекси това, което казвате. А, не. По-скоро е да те преземят, защото то в щатите това се прави с много популярни личности. Тук в България само с мен. Аз ще те питам, да. Българските звезди търпят ли? Не, въобще. Роуст? Не. Аз съм бил... също впечатление и затова те питам теб. И аз не мога ти да разбера. Ти си по-давна в Кириза с тези хора. Никакъв... Аз почнах още в моите песни, които са едни от най-хубавите правени до сега, нали? Знаеш, говорихме за това вече. Да, да говорихме, да. Че там, знаеш, се шегувам с други изпълнители, да, или артисти. Да. И тогава ме се обиждаха. След това, когато вече като стендъп комедиант или като водещ на разни мероприятия, там вече не ми говорих с месеца наред. Да. Това сериозно? Да, абсолютно сериозно се говоря. Примерно, нали, като се шегувам, особено пък, когато става въпрос за... Ако съм водещ на фолк концерт, по-фолк концерт, там понеже, да, след това тен... Хучи не са спрели и... След това как ме режат? Да. След това по телевизията само, нали, като се излъчва концерта, здравейте, добър вечер. И след това довиждане, това беше от нас, спонсорите. Наистина, някой... Разсърдва ли си ли на шега? Да, да, много, много. А кой? Не прави пример просто, аз не... И защо? Емануела, доколкото знам, беше се разсърдила. Не знам, Яница и Мария, защото аз викам на публиката отдалече, виждате тя на голям зал, виждате ли ме добре? Те викат, да, викам, защото ако не виждате мен, Мария няма да мога да я видите въобще, защото е много ниска. С жена ти правите ли си роуст? Ако искаш, мога да задам друг въпрос. Направо минаваме на следващия, да, това. Следващия, ако искаш да се роустваме заедно... Аз и ти да се... Какво? Значи, защото да се... като те гледам, изглеждаш като човек, който често огладнява и си мисли, че сега има идеалния момент да те нахраня. Много те моля, заповядай на столчето за хранене. Заповядай. Ти... Съвсем сериозно. Така, уважаеми дами и господа, устата е толкова симпатичен, че още преди пандемията са го карали да пее с маска. Устата е толкова строен, че дори да си плати да му направят паметник в цял ръст, силуета пак ще прилича на бюст. В родното село на устата застроили всички улици от страх някой ден да не кръстят улица на негово име. Знаете ли, че ако свалите панталона на устата, нахлузите го върху главата му и го обърнете на челна стойка с гръб към вас, това, което ще видите, е абсолютно същото. Само катинарчето е малко по-занеморено. А ако изпусне звук оттам, то сигурно ще звучи по-добре от всяка негова песен. Сашо Роман е отказал дует на устата, защото предпочита да прави стойност на музика. Устата избягва да ходи на плащ, тъй като дори хората, които продават царевица, имат по-добри рими от неговите. Не ви ли е странно човек, който се напъва вече 50-60 години да е сред известните, да не може да се научи да говори на български, да продължава да мяка повече от провинциална студентка първи курс в Студентски град? Първа седмица, се тая. Давате ли си сметка, че след дуета с устата Азис се почувства мъж и се промени тотално? Днес е неузнаваем мъж. Истински мъж. И проби в Турция. А той не е ясно дали Турция проби в него или той е в нея. Важното е, че има пробив. Да, да, има. Но устата винаги е в цветни шарени дрехи, да ни си личат петната от домати. Той, ако излезе на сцената с бяла риза, това е финална сцена от Кръстника, все едно. Устата мина в чалгата, защото там след концерта наистина има охрана. Всъщност, като се замисля, той е освен в чалгата, друга да не може да се каже, че е бил. Излиза на сцената само в дуетите, тъй като хората от уважение към другите изпълнители не хвърлят предмети. Устата е рапър, а носи само костюми, защото Софи Марина му дава старите дрехи на Лоренцо. В кариерата на устата има едно пророчество. Когато преди 20 години медиите написали последния хит на устата,
се оказали прави. Когато един организъм съществува на гърба на друг, се нарича паразитиране, а не дует. Моля те, запомни това. Устата е Евгений Минчев, поръчен от китайски онлайн магазин. Устата е бил брейкър, по-скоро пумпъл. Знаете ли, че прякорът устата не е заради певчески талант? Придобил го е на едно ергенско парти, след като си ликнали проститутки, ама те нещо не дошли. Писани една майка на момче инвалид, ще благодари с цялото си сърце на устата. По телевизора тръгнал негов клип и изведнъж, о чудо, момчето се изправило от инвалидната количка, избутал я настрани, изболезнени малки крачки, една по една стигнал до телевизора и го изключило. Сега трябва да седна. Ма, аз не знам дали сядаш ти, аз... Браво, аз... Имаш някакъв талант да... Не, то не в случая не съм аз. Да четеш, имам предвид. Благодаря. Да. Имам никакво чувство, не знаеше къде свършват изреченията. Къде... Кога да млъкнеш. Еми, защото съм си ги така... Не, аз ще кажа защо. Защото ти наистина приличаш на човек, който жена му го бие, той знае защо. Което е факт. Което е факт, разбира се. Интересно как, пак да се върнем от това, как се добра да станеш телевизионен водещ при положение, че си бил радиоводещ, а всички знаем, че радиоводещи са хора с приятни гласове и грозна външност. С връзки. С връзки. По-скоро на правилното място, в правилното време. Но явно не е бил толкова правилно. Чорапите от Евгения ли ги открадна последния път? Не, от Илинц. Митко, хвана ме много неподготвен за това, което ми правиш, но този рост, но ти благодаря за чрез големия черпак ми сипали сценаристите. Очуден съм, нали, че много ми хареса. Мога ли да го използвам някъде това? Всичко? Ще го дам целия сценарий. Целия? Добре. Стола? Отиваме да сядаме. Стола може ли да ми дадеш? Всичко. Да седна на него? Да повярвам. Но майко, си пожелаваш. Хайде. Дуетите печелиша формула ли си за теб? Имаш много такива. Да, имам много. Наистина имам много. Тук в случая беше... Никой не се надяваш на такъв успех, когато съм писал бурята в сърцето ми на студентски град на стълбищата и минават едни сни тъпани и празнуват имен ден. Да. И аз тогава... Точно бурята в сърцето, да. Точно бурята в сърцето ми. Аз исках да ги запаля, да ги удавя, нали, такова. И от тогава, това е много интересно, така ми хрумна, викам, петте елемента искам да им се стварят тогава на тях. И тогава всъщност се почна огъня, нали, в очите ми, вятъра в косите ми. Тогава го превърнах това в текст и написах текста за един ден и стана много, много хубава песен. Определено. Да. По-лесно ли се работи с цигани? Те са ведър народ. Там имам незабравими спомени, човек. Там аз наистина, ела, ако някой ден имаш възможност, нали, и не се занимаваш, не си толкова зает, да гледаш моето шоу Звездите отзад, там е... Аз мислех да напиша първо книга, след това реших, че няма да мога да пресъздам тази емоция, която София... Аз с София имам невероятни истории, не само с София, аз имам с... Да се... Ако се сещаш нещо, например, ви сте нещо смешно просто за хората. Разбира се, е така, в телевизионно интервю сме, бяхме точно в Бените и една водеща, нека да не споменавам, но обаче тя казва на Софчето: Софии, как ще коментираш факта, че те наричат ромската Лили Иванова? Софчето, вика ми, не се обиждам. Тя е широко скорена, разбираш? Е, това е много силно. Не се обиждам. Не се обиждам. Тя, нали, чува до ромската и след това вече забравя по-нататък какво се случва. Но следващия път, като ме поканиш, е така една голяма маса. Виж как не се сетихме, те направи родословното дърво на Софи Марин, на сини бутилки. Много интересно това в шоуто го правя. Уникално. И наистина съм имал, да, невероятни истории с нея. Пред Пентагона ни задържаха 2007 година. След това в един мол в Бостън. Пак тя там, правила, че... В Бостън, не, в Пентагона, защото заради мен, защото аз снимах. Тя вика с камера и 2007 снимам, където се ударил самолета, пристигат полицейските коли, пани в един празен парк, викам, сигурно мога да снима. Баше дойдох, тя вика, оста, само се снимаш с някакви паметни си изгради, тук няма закара в един мол. Еди, какво след това отидохме, мол, тя пазарува връща с начината стъклария. Кое е това, Весовче, подарък на Лоренцо Полилей. И такива неща. След това му купи тарамбука. Викам, как ще нощ, тя пазарува. Много е дълга история, много хубава. След това, 7 години по-късно в Бостън, я оставям за час и половина
в мола, докато аз гледам целия Бостън отгоре, слизам долу, тя с две малки чантички, а оставаме с 5000 долара. Али, това е Софи Маринова, тя в железария да влезне, ще ги похарчи тези пари. И аз го знам това нещо, обаче оставам тя с ни две малки турбички. Викам Сочи, дай да тръгваме, защото закъсняваме за саундчек. Тя чакай само и тук да взема един куфар. Един магазин за куфари. И аз викам, няма купуваш тук куфар, утре ще взем в Чикаго, там ще пазару. А вика, той е пълен, бе. 48 парфюма. 48 парфюма. Викам, не те ли е срам да купиш? И там охраната се чуди тя. Каква е? Добре ли е? Нали, и вика, викам, как мога да не те ли е срам да купиш 48 парфюма? Тя викам, е срам, ма им поне за първите бързочери да има. Е, жестоко. Да, и... така че това всичко е истина. Не е нали, нещо да е... Имам страшни истории. А между другото, комбинацията между теб и мен в телевизионен аспект води до кофти рейтинг. А не искам да си представям до какво води комбинацията от нашите гени. И хайде сега да си направим един генетичен ремикс. Мислях, че от това може да се измъкна. Не, ето там, не, не. Чучарке! Уважаеми дами и господа, тя не е жена, а събитие, за което билетите отдавна са разпродадени. Тя има собствена пощенска кутия за приказки, които не е задължително да четете на децата си. И сега искам да посрещнете истинската Шехеразада, Гери Турийска. Казах Шехеразада, но бил съм много прав. Бил съм много прав. Велик. Здравейте и на вас. Много ви благодаря. Имаше и малко аз го чух. Да, то е нарочно. Да не е всичко толкова позитивно. Да, да. Аз не чух, че едното михо нали запушено. И нищо не мълчам. Как си, Гери? Благодаря, че си тук. Аз много благодаря за поканата. Много съм добре. Винаги в твоята компания, знаеш. Thank you. От сърце. Как сте вкъщи? Вкъщи вече сме добре. Минахме го ковида и се успокоихме. Всички? Аз си може да се прокясен. Децата, то не е проектирано за тях, така че ги прескочи. Извинявай, ще те питам, нали може да говориш на това, не ти е неприятно? Не, няма проблем. Тежко, леко? Ясен така, нормално го изкара две седмици с температура, докато аз вече с бронхопневмония двойна, с възпаление на стави. И така беше към месец и половина по-тежичко и си изкарах къла, честно казано. Така че не е никаква шега тази цялата работа. Може спомня, сега сте бъкани с антитела, да. Ако не е друго, вече сме най-желаните гости. Да, всички ни гарат да кажат. Ужас, че по-ново време гледаха хората, като кажеш, имам COVID и се е едно прокажен, точно, прокажен да. Човек. Спират и да ти говорят, не само те избягват. Сериозно ли? Ле, ужас. Да. Както и да е. Още ли правиш пощенска кутия за приказки? В момента сме в творческа пауза, но пък с издателството не сме се спрели. Uh-huh. Общо взето то подкрепя в момента нашите неща. Вноси ти три книжки. Е, много мило. Тази разбрах, че имаш. Това тази е моята книга. Да. Когато живее с котка, поезията, която излезе преди година вече. И две нови заглавия, Супа в котката. Ето. Много ти благодаря. Да, Супа в котката на Никола Курумов и на Самуил Петканов, новата книга, която е с много дълго заглавие. Хубава корица. Не я помна. Казва се Гарванът, който можеше да спира времето и други ненужни истории за митологични герои, викоменни хора, изкуствени интелекти и каквика червеи. Общо, заето, както това... казва... А, чакайте, аз то не язда. Както казва Китодар, е нищо да подаря на... Имам, на някой. Да не ги хабиме нещата. Междуто става и зарязане на суджук. Твърде корица, да. Салата, и кашкавал така, че... става също. Да. Не, ще и намеря употреба. Никакви мога да забиваш нож. Може, може. Хиляди неща. Може. И хиляди звезди, той, да, както и да е. И листовете са хубави, така че... Не ти ли умръзна с пощенската кутия? Аз това исках да те питам, това те питах да я правиш.
след като отмених около 80 събития и две турнета миналата година и зала едно на НДК отложихме два пъти, и турне в Германия, и в летните театри на България. Не ми омръзнало се оказа, защото много тежко го преживях тази отмяна на толкова неща. Още през януари аз имах графика до края на 2020-та. И то много готин график. Това беше нашата 10-та година. Щеше да е всичко юбилейно, много грандиозно го бях измислила. И тогава всъщност си дадах сметка, че аз много го обичам това нещо. Много си обичам работата. Изобщо не ми е писнало и само нови и нови идеи. То си е твое това, така че да. Е съвсем нормално. Много хората знаят като Гери от пощенската кутия. А ти си пишеш от много отдавна, но никой не те свързва толкова с творец, какъвто си. Това дразни ли те? Не, даже много смешно. Защото аз... смешно ми, защото аз съм написала над 200 текста на български песни в поп и в рока. Имам две книги, чак че аз се зачудих колко. Едната не я броя. Три са, но едната не се брои. Две книги имам. И от време на време, като гостувам в предавания, ме пишат радиоводещ, например. Но аз не съм радиоводещ от 7 години, да кажа. Ще ти кажа, че то беше и свърши. То беше много-много отдавна, да. И то за кратко. На път за вкъщи, да. И даже ти си ми гостувал там, да. Приказвали сме си. Беше много симпатично, това отдавна не е актуално. Но не се дразна, защото се гордея с кутията. Тя си има своя път, развива се, вече има няколко разклонения, създаде поп-култура през литературата, стана модерно да четеш, да се събират хора, да си четат неща. Има мръсни приказки за определена аудитория, има и нормални приказки за друг тип аудитория. Общо взето, мащабите и все още подозирам какви са и мисля, че са даже още по-големи. Вау, дано успееш да развиеш. Чувстваш ли се популярна вторият? Не мисли, разпознават ли те хората? Не, супер е. Не ме разпознават. Аз без грим изобщо не си приличам. Глупост. Причам повече на тебе. Не, ако причаше на мен, не подменам. Не, тогава щяха да ме разпознават. Си доста по-красива от нас двете, да. Така че стига. Пишеш ли текстове все още за други изпълнители? Пиша от време на време. Казвам за други, защото все пак и ти си изпълнител. Да, това е малко на пауза, но се надявам скоро да го възобновя. Много ми се пее, много ми се пише музика. А текстове, ако много ми хареса песента, се занимавам. В момента вече. Помниш ли на кой последно си писала текст? Ох, Боже, какво беше ми. Това трябва да било повече от година и половина. С Стефан Илчев работихме, след като спечели формата. С неговия първи сингъл. И май това беше последното, което написах. С Тони Стораро не. С Тони много години се натискам да пиша за него, но Тони не се плаща. Може би трябва да атакуваш сина му. Може. Те са много симпатични двамата. Другия син. След това можеш на три езика да пишеш за тях. Триязична песен. Получаваш ли още много писма? Не. Общо взето през времето се формира една групичка от автори, които си станаха като сценаристите на кутията. Това са едни 10-15 човека, които са най-активни и те правят цялото съдържание, като много се кефа, защото по-голямата част от тях са жени и са изключителни автори. Много са смешни тия мацки. Аз това точно щях да питам дали има някаква процентно мъже да, или жени. Да, мъжете станаха по-малко, но станаха тези, които са наистина много запарени по кутията, като Кълбуров, Георги Блажев, Никола Крумов, тези, които така или иначе издаваме. Сега ще, няма да изреждам имена, защото ще пропусна някой, по-що имат имена на мен спомена. Да. Гати проблемите. Само проблеми. Да. А не бива, между другото. Не бива. Кое е най-странното писмо, преди което си получава? Помниш ли? Най-странно. Или най-лудо, не знам как да го характеризирам. Не, по-скоро се сещам с един друг случай. Имаше едно момиче от Русе на 17-18 години, което по една от темите написа едно убийствено тъжно писмо. Ставаше дума за домашно насилие в него, но така по много интересен начин разказвам, че чак накрая се сетиш всъщност за какво става дума. Така и не можахме да се свържеме с нея, за да й кажем, че имаше страхотен ефект върху публиката. Гергана Плетньова го прочете тогава в клуба. Това беше, може би, преди 4 години. И след това момиче изчезна. И не можахме да се свържим. Ако гледа и знае за какво става дума, да се свържи с мене, защото след това ни се обадиха от МВР за една тяхна кампания за домашното насилие и ме помолиха за този разказ. Той беше станал много популярен вече онлайн. И всъщност използваха текста за своята кампания. Да, разпространиха го по пощата като писма на хората, за да информират кампания, за как можеш всъщност при домашно насилие, на кого да се обадиш, как можеш да получиш помощ. Да. Така че, моля ви, някой ако знае за кого говоря или тя ако гледа, да свържи с нас. И сега с Съюза на глухите започнахме да работим и онлайн изданията ги правим с жестов превод.
и планираме още две онлайн издания с жестов превод. Имам предвид някои... Професионален превежда, преводач, да. Превежда книгата. Превежда, като го вие го снимате това нещо. Снимаме го в квадратче, да. Както е по новините. И става много готино, защото приобщаваме една аудитория, която до сега не е имала възможност да ни разбира. И те са много щастливи и са много готини всичките. Да, пък и тая аудитория никой не е приобщавал скоро. И то към изкуство трудно е. На нашето предаване и това не може да помогне. Дори жесто, мимика да пуснем отдолу, никой не може да ни разбере. Ние само си го разбираме. Даже и публиката ни не ни разбира. Вие затова малко публика поддържа. Затова да. Вече сте през метър и половина, два. Моля ти си. Ние сега трябва да се метнем към скъпите ни зрители, за да може всички заедно да видим какво можем да си купим на изплащане след празниците. Защото идват реклами. Хайде, заповядайте. Уважаеми дами и господа, продължаваме с втори тур, с Гери Туриска, разбира се. Гери, как си избираш актьорите, които да четат в пощенската кутия? И защо не разкараш актьорите? Авторите вече са достатъчно разпознаваеми с имената си. Ти преди малко изброи пет. Как ги избирам? Знам кой не ме плюе и каня нека. Не, те някой сигурно не те и познава, дето има напрек. На живо имам предвид. Да. Не. Ми не знам. Който е много запален фен на кутията, той чете. Общото, аз не се натискам някой да го убеждавам да дойде да чете. Има много хора, които искат да участват и са винаги добре дошли. А пък да, има вече много популярни автори и те се изявяват самостоятелно. И Цветелина Цветкова с Леди Гергана, която стана страшен хит, да. С Цветелина видинския диалект. Да. И мъжа, чието име винаги забравям. Димитър Кълбуров. Да. Да, Димитър Кълбуров, който вече 4 книги издаде. Той сега влиза в един персонаж Гошо, който е с потника, с плетените обувки, разказва за своите воли и неволи. А той алтер его е изпраз класа. Георги Блажев, който е мой любимец, всички го знаят това нещо и затова си позволявам да го кажа. Мила Михова, още хиляди. Кои са по-суетни, актьорите или авторите на текстове? Обижат ли ти се понякога, едните и другите? Авторите са по-претенциозни. Смисъл, че се цупят като ги редактираш? Да, не сме изобщо си помисля с такова нещо. Да. Аз имам страхотно доверие. Те вече толкова време са писали, че то няма какво. Те знаят публиката на какво реагира. Даже в последния момент си пишат текстовете, с което... Викат ми класната, защото им се карам къде ти е домашното, текст? Още няма домашно, утре четенето, какво ще четеш. Ужас. Така. Не се сърди. Не. Нещо с песни няма ли да измислите? Ми много мисля, ще. Точно с какво ти е за стари градски, аз това си мисля. Мислили сме всякакви неща. Да. Да. Ама не на сериозно. Сега на 3 април се надявам вече два пъти отмененото шоу в НДК по случай 10 години пърска кутия за приказки. Все пак да се проведе, нищо, че вече са 11 години. Ще празнуваме 10 на 11, ще се подмладяваме. То никой не знае. Та, за това съм измислила една песен, както на Оскарите се открива с всички актьори, с джаз ръце, с много глупов текст, който разказва историята на кутията, така че това ще... Иначе имаме химн на пощенска кутия за приказки от Гошо в почивка. Не знае. Да. Ма сте си го поръчали? Поръчах си го, да. 30 евро. И на нос. Да. Велико. Направихме клип от снимки. В YouTube е може да го гледате. Пишете GP, пощенска кутия за приказки. Невероятно. Пощенска кутия, да. Музикантите събира. Те са... Всеки ги е чел. Те са като гел. Това е прибър. Сигурно е, извинявай. Сега ние обаче трябва да открахме една нова пощенска кутия. Тя обаче ще бъде за думи. Милиони наши зрители са ни изпратили писма, които съдържат пликове с думи. Аз ще отварям и ще ти казвам по две думи, а ти ще трябва да съставиш едно изречение от тях. Значи, след като си готова, ще ти дам още две думи, от които трябва да направиш ново изречение, но то обаче трябва да е свързано с предишното. В смисъл елементарно е. Първоначално две думи, правиш изречение. Добре. След което нови две думи, правиш ново изречение, но трябва да е свързано с предишното изречение. Да, окей. И повтаряме това действие две по две, две по две, докато не съставим една цяла история или много приказ. Добре, много. Хайде. Едно, две, три. Много писма, много нещо. Как е? Че това тежи толкова много, че е страшно се. Така, значи, първите две думи. Мозамбик
плюс голям. Добре. Да. Значи, с тези две думи изречение, която сега ще кажа. Мозамбик се пише. Няма никакво значение, ние въобще... Мозамбик, нали? Да, Мозамбик. Никога не съм писала тази дума. Плюс голям. Така, готово. А, така. Вторите са квадратен и евнух. Аха. Трябва да е свързано с предишното. Да. Карбуратор и нерес. Така. Иван Динев устата и пащарнак. Може и само устата и да. Пащарнак, но да се разбере, че е нали, да. Изпълнителя. Пащарнак. Аз обичам пащарнак. Аз доскоро не знаех какво е. Да давам ли следващата? Давай. Двойка. Слива и навехнах. О! Да. Железен и рендосва. Да. Възбуда и тромбон. Така. Да. Макарена и гладиатор. Много добре се върза. Нали? Виж каква интелигентна публика. Така. Енот и плашещ. Добре. Да. Цел живот плико я отваряме. Така. Лющи и безсрамно. Това последното ли? Да. Чакай, че трябва да има финал все пак. Готово. Така, уважаеми дами и господа, помолихме Гери да направи приказка или по-скоро да напише една история, с като използва думите и словосъчетанията между тях. Мозамбик и голям, квадратен и евнух, карбуратор и нерес, Иван Динев устата и пащарнак, слива и навехнах, железен и рендосва, възбуда и тромбон, макарена и гладиатор, енот и плашещ, лющи и безсрамна. С всичките тези комбинации тя трябва да направи една свързана история. Заповядай. Имало едно време в Мозамбик един голям сър Семин. Неговият най-добър приятел бил квадратния евнух Стенли. Заедно обичали да се разхожда с любимия си нерес на име карбуратор. Един ден се засекли с Иван Динев в устата, докато крадяли пащарнак от баба Ганкини. Тя ги видяла и с една фиданка от слива им навехнала по един тупаник. Железният им дух се сломил, след като бабата започнала да рендосва агресивно пред тях. Но карбуратор извадил своя тромбон и засвирил от възбуда любимата си песен «Макарена» от филма «Гладиатор». Устата започнала да танцува... Момент, финал! Устата започнала да танцува като плашещ енот и да лющи безсрамно кръците на пащарнака. Край! Много, Гери. Така е, така че не знам как е по... Дайде! Ти си антитяло, така че не стига. Мини антитяло. Моето антитяло. Уважаеми дами и господа, това беше за тази събота. Не забравяйте да ни пишете на събота вечер с Митко Павлов @gmail.com, защото най-накрая успяхме да назначим човек в екипа, който може да чете. О, да, дори на английски. Благодарение на това са тук и следващите ми гости. Десертът на предаването, за който ще се молите да не свършва. Или поне да свършва много, много бавно изпълнението, което ще ви накара да залепите стиксо копчето на дистанционното завръщане назад. Дами и господа, запознайте се с мега секси мацките от балет New Rules. Аз стоям зад завеста. When I get messed up at the party, I make a scene and get upset. But when I wake up in the morning, you bring me breakfast in bed and act like there's nothing to forget. Maybe I should count my blessings that you're just that type. So call
We'll be right back.